Сега е време за водещите новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги разкаже Бойчо Попов, главен редактор на сайта InvestorBG. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Технологичните гиганти продължават да ограничават Доналд Тръмп в последните дни от мандата му. Какви са новините? Да, точно така. По-скоро не знам дали става дума само за ограничение на Доналд Тръмп, но те продължават с мерките преди инаугурацията на Джо Байден. Най-голямата в света социална мрежа Facebook заяви, например, че премахва цялото съдържание, което споменава фразата «Спрете кражбата», «Stop the steal». Това е фраза, популярна сред поддръжниците на недоказаните твърдения на президента Тръмп за измама на изборите, като част от набор от мерки за справяне, за спиране на дезинформацията и подбудите към насилие върху платформата преди встъпването в длъжност на новоизбрания президент Джо Байден. Междувременно Доналд Тръмп очевидно няма да може да се надява, че скоро ще получи достъп до своя акаунт в социалната мрежа. За сега нямаме планове за това, заяви главният оперативен директор на Facebook Шерил Сандберг в понеделник по време на дигиталния форум Reuters Next. Facebook щяло да бъде много прозрачна, що се отнася до отношенията си към Тръмп. След штурма на Капитолия, най-голямата интернет мрежа в света блокира Тръмп поне до края на мандата му и оправда това свое решение с подбуждането към насилие. Сандберг заяви, че е щастлива от този ход на американската корпорация. Дори президентът не е над правилата, които имаме, каза тя. Гигантът в социалните медии заяви също така, че ще продължи да държи на пауза всички американски политически и предизборни реклами. Този анонс беше една от редицата нови мерки, обявени от технологичните гиганти в последните часове, в опит да възпрат допълнителните вълнения след смъртоносната атака срещу Капитолия през миналата седмица. Twitter от своя страна заяви, че е премахнал над 70 000 акаунта от петък насам. Акаунти, които разпространяват теорията за конспирацията QAnon, чието последователи смятат, че Тръмп е бил нападнат от подклонниците на Сатаната. Ние бяхме категорични, че ще предприемем силни мерки при поведение, което има потенциала да доведе до щети офлайн, казват от Twitter. Започна постепенно и постоянно спиране на хиляди акаунти, които бяха посветени предимно на споделянето на съдържание QAnon в петък следобед, поясняват в публикация в блога си от социалната мрежа. Разбира се, това са само две от известните технологични компании, други, например, с Snap, Reddit и други. Те вече предприеха стъпки за заглушаване на личните акаунти на президента или на онлайн общностите посветени на него, позовавайки се на правила, забраняващи съдържание, което подслужда към, което подбужда към насилие. А ходовете последваха, разбира се, нападението над Капитолия в сряда от тълпа привърженици на Тръмп, които нахуха в сградата, след като президентът и негови съюзници ги подтикнаха да тръгнат към нея по време на митинг. Амазон заяви в понеделник, че премахва някои продукти, свързани с конспиративната теория на QAnon. Отделно Airbnb пък заяви, че разширява мерките за безопасност преди встъпването в длъжност на Байден, включително като забранява достъпа до своята платформа на всички, за които е потвърдено, че са участвали в насилието на Капитолия през миналата седмица. Действията на Amazon пък следват решението на компанията да прекрати услугите за веб-хостинг на Parler, която включва насилствена риторика във връзка с събитията от миналата седмица. Amazon заяви, че не е уверена в способността на Parler да контролира достатъчно съдържанието на своята платформа, което често подбужда към насилие. Бойо, феновете на Илон Мъск инвестираха в погрешна компания след твит на основателя на Тесла. Разкажи ни повече за този забавен случай. Да, наистина доста любопитен случай от последните няколко дни. Знаете, нашите зрители, главният изпълнителен директор на Тесла Илон Мъск е един от най-великите в своята индустрия и точно за това неговите думи и неговите изказвания, на тях се обръща огромно внимание. Над 40 милиона потребители следват предприемача в Twitter и четат абсолютно всичко, което отскоро вече и най-богатия човек в света публикува на платформата. Въздействието, което твитовете на Мъск могат да имат, се демонстрира и от този неотдавнашен пример.
в който една дребна по стойност акция внезапно се превърна в компания с пазарна капитализация от 660 милиона щатски долара само за часове. Нарастването на акциите на Signal Advance проистича от твит на Мъск. Той се позовава на промяна в условията за използване на WhatsApp, промяна предвижда, че личните потребителски данни ще се разкриват на компанията майка Facebook. Твитът беше подобно на много други. Мъск разкритикува промяната в услугата за съобщения и препоръча вместо това да се използва конкурентния сигнал. Твитът беше харесан и споделен на хиляди пъти. Акциите на Signal Advance отчетаха рекордно висока цена. Проблемът обаче във всичко това е, че тези ценни книжа нямат нищо общо с услугата за съобщения, за която говори Мъск. Signal Advance всъщност е тексаска компания, специализирана в здравните технологии. Услугата за съобщения сигнал, пък от друга страна, е всъщност на организация с нестопанска цел, която въобще не е листната на фондовите пазари. В рамките на два дни само акциите на Signal Advance се повишиха, цената им се повиши от 60 цента до цели 8 долара и 30 цента. До сегашният най-голям рекорд за тази компания беше 1 долар. От петък цената на акциите вече бе оценена на 7 долара и 19, което е 1100% повишение от твита на Мъск насам. Мисля си, че просто други компании могат наистина само да мечтаят за подобен растеж само в рамките на няколко дни. Благодаря ти много за тази информация, Бойо. Главният редактор на InvestorBG, Бойчо Попов, с актуалните новини от света на високите технологии. Повече новини четете на сайта InvestorBG.